Ето го Христо, ето и мене, играме си тук. Ето ви да си четете, момчета. Ама, бабо, спри. Как спри? Не черпиха ли те? Не сме гладни на... Да. Черпи се, бабич. Едно. Айде. Едно само. Не съм обичам такива. Поставям ви ги тук, само да не ги разсипя. Ако искаме да ги ядем. Снимам те, бабо, снимам те. Аз съм Марвел Спайдермен. Тук снимам колите, БМВ, Брапак, Сопар, Сапареш. БМВ, смотаняци, тапаци. Смотаняци, тапакси, кераци. Отивам долу. Добре. Ти внимавай какво правиш. Сокерес манго. Христа ме научи. Христо ме научи, не аз. На цигански? Да. Ти знаеш ли цигански, бабо? Не. Аз знам от един човек, знам цигански. А един човек не си циганин. Ей, ти си циган. Аз съм италянец. Абе, аз съм Абе, хората тук не слушат. Абе, what the fuck? Нека да what the fuck. Хора, наистина. Ето What the пакет. fuck, man? What the fuck, man? Шапел. Аз съм шефа, бе.